Тук в Софийско равнополе е много студено, но аз ще ви кажа няколко добри думи за новата книга на Антоний Димов «Дивергенции». Антоний Димов дълги години се опитваше да се самоубие с ядене на свински крачета, уши и други части на тялото свинско. Въпреки това, той не успя. Не успя и сега тази диета го доведе до писане на една по-социална поезия. Не асоциална, но все пак насочена към широките маси. Тази поезия придоби завършен вид в книгата му «Дивергенции». Книгата трябва да се чете съвсем внимателно, без никакво прекъсване от първата страница до последната. Ако някой има някакви забележки, моля да се обади на автора и така да заяви своите претенции към написаното. Аз ще си запазя мнението за книгата за мен и мога да кажа на Антони какво мисля само срещу няколко дози от пилешки трътки, ако може на шиш, в крайен случай на скара. Благодаря ви!